Някога виждали ли сте как паяк плете своята паяжина? Той всеки път знае каква точно трябва да бъде тя. Целта му е ясна и подобно на строител поставя с изумителна прецизност нишка след нишка. Колкото и хаотично да изглеждат действията му, резултатът е повече от успешен. Съвсем скоро труда му започва да дава своите плодове. Мушичките се залепват и нашият строител е щастлив. Трябва да вземем пример от него. Нашите мисли, подобно на труда на паяка, трябва да са постоянни, целенасочени. Не трябва да се плашим от това, че някой клънче е далеч, че някоя тревичка е нестабилна. Нашата цел трябва да е ясна, постижима, да я преследваме упорито и най-важното, мислите ни да водят в посока на това, че нещата, които искаме, задължително ще се случат. Защото това е природен закон. Също, както при паяка и неговата паяжина. Тя задължително ще бъде изплетена.